Здравейте хора, какво става днес? Правим един чалендж с един сок, който е ужасно гаден, но нямате си на идея. Който в началото за една секунда ти се струва страшно вкусен, но после става гаден и днес сме с... Гошето? Да, Гогич, може да му викате. И имаме едни бомбони, които са джели-бели. И два сока, които са ужасно гадни. Да. И сега единия казва, например, но кое е най-бързото животно и другия, ако познае кое, трябва... Затова ще гледаме от интернет. Така. И ще задаваме въпроси. Добре. И... аре, търси там някакъв. Той търси. И хора, напишете долу в коментарите за 32-битов компютър, коя най-добра програма за едитване. Да. Също така ще хакнем на PewDiePie. Да, но това няма да е в видео, защото ще ме блокнат от YouTube и да. PewDiePie ще каже на процесорите на YouTube и да. И нека, откри ли някакъв въпрос? Не ми зарежда интернета. Добре, значи ще се питаме. Добре. Засне ли? Не. Абе, той ме пита сега. Да. Кое е най-бързото животно в света? Леопарда. Не, соколът скитник. Кой? Соколът скитник. Пи. То колко километра е? 397. Сега пиям от ужасния сок. Още. Бати, това... Питай. На колко години е Меси? 30. 29. 30? 20. Видял го в интернет преди няколко дена. На 30. Добре. Не бе, на рандом, какъвто оцелиш. Давай. Много. Той си яде сладко бомбона. По-силно говори. Кога е създадена фабриката на Windows? 1998. Не. И тогава. Добре. Защото тогава е създаден първия компютър. Windows 1998. Добре. Питай. Аз съм. Първо да си изкушим малко на вкуса. Давай. И да си помислим как той ще загуби. Трябва да помисля. До колко години е живял човека, който е живял най-много? Моля! До колко години е живял човекът, който е живял най-много? 104. 131. Пиващи. Извинете за това. И? Ужасно. На колко години е Ибрахимович? 36. 35. И това не го знам. Добре, аре. Ама пи. Дай. Додъно направо. Дай, питай. Кога е започнал да снима Shadowhex? Коя година? Shadowhex. 2015. 2014. Това го знаех. Пи. Повече. Ай, ти толкова саре малец. Добре. И? Продължаваме. Ти питаш. Кога е започнал да снима PewDiePie?
PewDiePie, не го знам той. PewDiePie. 2011. Давай. Давай. Чай да си взема от вкусните бомбони. Това е вкусна банана. Дай. Колко песни има Вената? Една. Как една? Една. Speedmaster Twerk. За млякото. Да бе, за млякото. Не, това е песен. Да бе. Не, избрах името и новата ни настигнини. 5. Добре. 5. Повече. Аз пил повече от теб. На колко години е пики? 32. 35. А за какво си взимаш? Да бе. Сейчас не е вкусно. Порежте. Айде, дай въпрос. Защо ми я и до тук? Айде, дай. Кога е напуснал Клаудио Браво Барселона? Какво? Кога е напуснал Клаудио Браво Барселона? 2015. 2016. В началото. Към април, май. Там някъде. И хора, време е да си вземе... давай. За какво давай? Питай ми ти. Не мога да се вгубни. Дай вече ти идва да ги знаеш. Говори по-силно. На колко години е Неймар? 30. 25. Той не е младил Барселона. Той изглежда на 30. Ама не е младил, ако иска поради. Той не е младил Барселона. А що си взе бомбон? Ще са вкусни. Да, аз трябва да пия. А че си взимаш бомбони, ба, си наглядал. Добре. Дай. Сока не може ли да бъде още по-гаден? Не можеш, ама... Ако си да си сложи малко риба вътре. Не можеш си... Става не. Добре, дай. Да. Защо? Да помисля. Мисли. Кога е било... Извинете ме, ако някой го е чул. Дай. Кога е открита България? 631. О, това е... Що всеки го знае? Кога създадем България, Ай, логика? взимай си... Никъде да го знаеш. Да знам. Сега аз питам. Аз питам. Да, верно. Кога е битката при... това? Кога е създаден X-Factor? 2012. 2010. Окей. Мисля, че или... беше друга година. Ама пак не помня. И това беше видеото от хора и дано да ви е харесал. Дайте лайк и се абонирайте за този канал. Ако още не сте. И едно коментиране на видеото. И бай-бай. Бай.